Какво става? Да, записваме. Това значи. Супер. Значи, тук е плюс, тук е минус, да не се объркват. Тук е място, където да се завърже ключе on-off. Тук не пипате. Тук е изхода. Тази врат, където е най-близо до входа, променя частотата. Ето. По-бързо. По-бавно. Тази вратка тук променя колко време да има ток и колко време да няма ток. Т.е. регулира импулса. Колко е широчината на импулса. Ето сега правим кратички импулси. И сега почваме да ги увеличаваме и те стават дълги. Честотата не се променя, забележи. Можем да си вратнем от тук честотата, да е по-бърза. В един момент, регулирайки, може да направим толкова малък импулс, че той просто да не се вижда. Ето, изчезна. Връщаме обратно, почва да се вижда. В един момент може да го направим толкова голям, че той пак не се вижда. И някъде по средата е истината. Това е за финно регулиране. Това трябва.